До 2019 държавите членки на Европейския съюз ще трябва да намалят потреблението на най-използваните и най-замърсяващите околната среда нейлонови трубички с 80%. Изискването е съгласно промени в законодателството, които Европейският парламент прие. Държавите от Европейският съюз ще трябва да намалят употребата на нейлонови турбички наполовина до 2017 година и с най-малко 80% след още 2 години. За тази цел е необходимо въвеждането на данъци, както и на търговски ограничения и забрани, за да се гарантира, че магазините няма да предлагат нейлонови турбички безплатно. Изключения правят само турбичките, които служат за опаковане на насипни храни, като сурово месо, риба и млечни продукти. До 2019 година нейлоновите турбички, използвани за плодове, зеленчуци и сладкарски изделия, ще бъдат заменени с турбички, изработени от рециклирана хартия с биоразградими или компостируеми турбички. По последни данни през 2010 година всеки гражданин на Европейския съюз е използвал 198 пластмасови турбички. Около 90% от тях са били с дебелина под 50 микрона. Нейлоновите турбички, които се изхвърлят на боклука, представляват сериозен проблем за околната среда и водят до замърсяване на водните басейни и екосистемите. Евродепутатите отбелязват, че по-тънките нейлонови турбички под 50 микрона по-рядко се използват повторно в сравнение с по-дебелите, които се използват многократно.